Вярвали, че белият свят обещава дълъг живот, а червеният свят носи здраве, сила и красота. Нищо едни мили дечица се решили да ме изненадат. Почувстваха ми много слабо, че искат да ми разказват една много хубава приказка. Искате ли да я чуете? Едно тъмно килерче, в едно плетено панелче, живееха две гълбенца, хубави момченца. Първото беше бяло, бяло сякаш снежинки спало, а второто червено, червено сякаш зората пени. Бяха останали двете мъдичета, очи в коледни търличета. Плетени, толкова червени, избутирани с бели елени. Ала Коледа отдавна мина, хитна огъня